Но когато говорим за историческо наследство и за архитектура, не трябва да забравяме, че в София има уникална археология, която все още не е експонирана. Аз през 2007 година внесох един доклад в Общинския съвет и той се прие за разработване на програма за развитие, разкриване и експониране на археологическото наследство в София с цел София да номинира свой исторически център за световно културно наследство към ЮНЕСКО. Имам предвид Римския град, имам предвид целият център, в който имаме уникални сгради и разбира се имаме уникална археология. Например, един Колизеум, който е на Будапеща и на булевар Дондуков. През 2003 година е открит, 20 години там се направиха само първоначални разкопки, а той е уникален, с 25 000 места, който е бил в центъра на града. А такова богатство малко столици могат да се похвалят, но не се работи по него. Тоест, по цялата тази палитра от проблеми и от богатство трябва да се работи, и за да може да се представи София в истинския й блясък.